Един... Здравейте! Един хубав ден в Сторт. Нещо, което, идвайки зимата, все по-рядко ще се случва да има слънчице. Намирам се в мола, или вече по-точно извън мола, на селцето Лервик. И след като вече няколко пъти пробвах в различните магазини за подаръци, в книжарницата да намеря пощенска картичка от тук, се оказа, че никъде няма старомодна хартиена пощенска картичка. Намерих пощата къде е. Пощата се намира в големия хранителен магазин. Там може човек да си купи марка и да изпрати картичка, ако има такава. Но картички в Норвегия явно няма. Една жена преведи какво искам от пощальона, доста по-възрастно от мен, разбраме какво искам. Тук за щастие всички говорят английски добре, но каза, че от много години, не помни от кога даже е пращала картичка от Сторт и си няма никаква идея къде може да се закупи картичка с картинка от Норвегия или конкретна местност. Така че поздрави от 21 век, където вече хартийните картички са изчезнали тотално. Хората, които са получили от мен пощенска картичка от други европейски страни, могат да напишат в коментарите: получих такава картичка в 21 век от Георги.